10. They fucking bitch. Check you bitch. Treba da praviš така буквичката А. Виж. Виж, Томас. Така. И така. Буквичката А. Айде прави я тук. Айде, Валя, си бели мандарина, ела. Къде си служи още един такъв квартал? Тата ми ти къти почва не може да излиза колението. Не, това е буквата Н. Дай да ти покажа. Така виж. Айде, така отвърш да виж. Така. Какво ще правиш така? Как нямаш батерия? Слагай на устата. Хубаво, от стига. Айде сега тук така. Виж. Имаме гост с банята да пускаме перата. Виж. Ето, виж. Ето също малко. Да. Айде пиши сега ти, Томас. Айде да може да ти види госпожата да ти слага една шестица. Кога че пишеш? Покажеме това. Да. Лели си женали. Так си. Go. Okay, Bob. Go. Bob. Тогава дай му ти твоя телефон, ти взимай таблета. Дай мамо на него твоя телефон. Не! Що? Не! Това е нищо не му дам. Стиван, дай това на не искам. Дай му, Томас. Аз ги отивам тогава, нали? Че той е леге. Му дай му телефона! Да тебе, майката и опичката! No fucking ball. Oh my god. So wait. Bingo mouse. I want the bingo mouse. A bingo mouse. Bungle mouse.
the K-pop Demon Hunters. Have a body hunter, super cool. O Denis? Pisca, pisca.